буквално всяко общество, учителите са един вид будители. И естествено, след като те по някакъв начин въздействат върху съзнанието на обществото, върху принципите, върху морала му, един ден би трябвало поколението да бъде благодарно на тези учители, най-завените. Кой от тези хора, от тези личности, наречени народни будители, има значение за вас, за вашата скромна личност, за вашето битие? Имената са много и всички те оказват влияние върху, че казах, развитието на обществото, върху националното така самоосъзнаване, ако говорим за периода на Възраждането. Така че те в една или друга степен подпомагат и моето личностно самоосъзнаване и развитие. Разбира се, тук могат да се подчертаят имената на най-големите наши творци, на Христо Ботев, на Иван Вазов, на Йовков, Елин Пелин и много други. Тяхното значение се може да открием в това, че те дават едно развитие, дават един тласък за развитието изобщо на цялата държава, на нейното духовно развитие. Има ли място църквата в честването на този ден? Според мен има, тъй като голяма част от църковните дейци, които са били в миналото, могат да се наркат и народни будители, тъй като те са запазили българщината, спомогнали са тя да се утвърди и да достигне до наши дни.